Малки приказки на глас. Приключенията на светкавицата. Тълпата възторжено ме приветства. Форсирах двигателя и ги заслепих с усмивка. Скорост! Аз съм скорост, казах си. Аз съм светкавицата Макуин. Само да завърших първи днес и мечтата ми щеше да се сбъдне. Щях да бъда първият дебютант, спечелил купата Пистън. Не бях единственият, който гореше от желание да победи големия шампион Краля. Същото възнамеряваше и Чик Хикс, а той бе готов на всичко за победата. Той се блъсна нарочно в друга кола, след което остави зад себе си куп катастрофирали коли. Но нищо не бе в състояние да ме спре. Промушвах се с невероятни зигзази между катастрофиралите коли, прелетях покрай Чик и поех водачеството. Чик и Краля се движеха плътно зад мен. За да остана начело, отказах да сменя гумите в бокса. Това ми осигури огромна преднина и вече почти бях спечелил, когато спуках задна гума. И още една! Заклатушках се към финалната линия. Краля и Чик ме застигнаха, но аз бях така близо до мечтата си, че изплезих език само и само да спечеля. Екипът ми сменяше гумите, когато един репортер дойде в бокса. Беше твърде рискован ход да не смените гумите. Съжалявате ли, че нямате шеф на екипа? Запита той. Ни най-малко. Аз съм солов играч, отвърнах. Върнах се на пистата и единствените мисли в главата ми бяха за славата, богатството и безбройните фенове. Почти не забелязах, че Краля се изравни с мен. Това не е солов спорт, малкият, каза той. Време е да пораснеш. Намери си добър шеф на екип и добър екип. В този миг съобщиха резултата. Видеозаписът беше показал, че бяхме завършили наравно. Ужасен шок! По-късно вечерта накарах Мак да тръгнем право към Калифорния, където ново състезание между тримата щеше да определи победителя. Мак беше уморен, но не се противопостави. Той продължил да кара, но скоро очите му започнали да се затварят.